Докато прозаично си снимаме клиповете, господин Мутафчиев спомена от разговор на разговор идеята за това, за което той ще ви разкаже след малко, създаването на социален фонд към Съюза на артистите в България. След като в разговора се включиха и Цветана Манева, и Васил Михайлов, и останалите актьори, ние решихме да прегърнем тази кауза и от разговор на разговор вече втора поредна година продължаваме да подкрепяме този създаден фонд. Съюза на артистите в България, освен творческо-синдикална дейност, разширява и дейността си в аспект социални дейности, тъй като в последните години забелязваме, че държавата като цяло абдикира от функцията си, социалната си функция. Смятаме, че Съюза на артистите като такава организация, която е създадена между другото 21 година, от едни от най-големите творци в България, трябва да изземе до някъде тази функция и да се погрижи за своите хора. И поради тази причина разговорите, които водихме с Вибанк, бяха следните. Да създадем един социален фонд, тъй като ние вече имаме създаден здравен фонд от преди 10 години. Здравният фонд до този момент е помогнал на около 250 човека за тези години, като им се заплащат, закупуват лекарства, плащат им се частични операции, животоспасяващи в повечето случаи. И то средства, които не са осигурени от здравната каса. Това е едно от условията. Всеки фонд си има правилник, знаете. Така и ние създавахме този социален фонд с Първа инвестиционна банка, като създавахме и правилник за работа на този фонд. И в правилника миналата година беше записано, както и продължаваме и сега, разбира се, в тази посока, че от този фонд ще се разходват средства за добавка на пенсиите на наши членове на Съюза на артистите пенсионери, но условието е, че тяхната пенсия е под прага на бедност. Тогава беше 250 лева. Искам да ви кажа, че имаше много пенсионери, които са с заплата по 150-190 лева, което е цинично от гледна точка на държавата. И точно тук са и частните инициативи на банката и на Съюза на артистите, където ние можем да помогнем и да додаваме по 100 лева на всеки един от тези, които са одобрени от този фонд, по 100 лева за цялата 2015 година добавка върху пенсията им. Което на математически език означава, че всеки един от тези, които бяха одобрени като помощ миналата година, получиха по 1200 лева на куп в сметките си, които сметки пък грижливо бяха открити от банката и клоновете на банката в цялата страна. 19 човека миналата година успяха да се ползват от този фонд. Освен това, на церемонията ИКАР на 27 март банката осигури и стипендиите на 8 студента, които се учат и са по правилник бяха трети курс, нали? Трети курс в академията. За висок успех в актьорско майсторство с драматичен и куклен театър. Тази година продължението, което имаме с банката, отново е да допълним този фонд така, че да можем да осигурим отново добавка върху пенсиите на хората, които са подали молби. До този момент молбите са 12. И изричното желание на банката е да осигури 8 стипендии само тя. Тъй като миналата година работихме и с Столична община, и с наши средства, и средства от спонсори, успяхме тази година. Изричното условие на банката е само тя да осигури 8 студента и техните стипендии.